Какво ви накара да се върнете, макар и за кратко, от Германия в Разград, за да направите това своеобразно музикално пътешествие из Европа? Заминал съм към музикант на времето в 1984 година чрез Овия концерт, чрез импресарска дирекция в източна Германия. И сега останах там, работил съм дълги години в България, по-точно в Разград, в турския театър, бившия турски театър, също като оркестрант. Студил съм към бюро Естрада, също концертна дирекция в България. Но 1971 година заминах първо за Югославия, върнах се 1983 година, свирих на морето на Слънчев бряг в английския комплекс и оттам след това заминах вече за Германия и така останах там. А какво ви накара да се обърнете към толкова различни в своето стилово многообразие сегменти музикални? Ще чуем в концерта електронна музика, евъргрини, класика, популярни мелодии. Ами аз съм музикант, започна на 9 години, от начало свирих дълги години акордеон, 13 години близко, повече българска народна музика, откъдето придобих голяма техника на пръстите. А по-късно вече, като се върнах от казармата, се заинтересува за новата музика. Аз обичам всякаква музика, независимо каква ще е по националност, по изпълнение класика било евърген и това ми хареса, особено вече в чужбина и в контактите с много чужденци и хора. Има вече голям достъп, по-открит до много музикални произведения. Имах един добър поглед върху цялата музика и така, че аз обичам хубавата класика била евъргрина. Това са вечно зелените мелодии, които никога няма да обрат. Аз съм ги обичал от малък, но на времето съм няма тая възможност в България да ги слушам много, също да намеря ноти, материал, по който да ги свиря. Аз обичам да свиря по ноти, всичко много точно да бъде направено, не по слух. А това, че няма да свирите в кръчма или пък в клуб на открито пред паметника на майстор Манол, предизвикателство ли? Аз дойдох април месец и тренах да чукам от врата на врата и на кръчма. Аз съм свирал по кръчмите доста години. В България от 77 до 81 съм свирал само в кръчми. Имах някакъв успех на повече извън Разград. А сега като се върнах, почна да чукам от врата на врата и да им предлагам тая музика безплатно да чуят. Никой не ме иска. Дълбоко съм разочарован. Бях на морето. 2 месеца обикалях от хотел на хотел. Като последния просех, им казах, ето вижте това свиря. Последни има една вечер да ви посвиря без пари. Да чуете. Не, не искаме, ние нямаме нужда. Изобщо вече се отказах и се тръгнах за Разград, се върнах и мисля да се прибирам. И рекох да мина за последен път в община Разград, тъй като в Черноморец също влязох в общината и те веднага се съгласиха и направих в Черноморец един концерт на площада. И понеже казахте, че следите музикалното развитие и сте съпричастен към него още от 70-те години на предходния 20 век, как се промени вкуса на българина към музиката? Има ли вече от последните години едно отстъпление от този масов чалга вкус, който заливаше страната десетилетия? В България се слагаше някаква граница, някаква червена черта или някакво ограничение. Чалгата липсваше на пазара. Нямаше за обикновения човек. Тая музика има и в другите държави. И когато вече се освободи всичко, без всякакъв контрол, тя заля пазара като един язовир, на който да му скъси стената. Но тя ще се излее, ще се мини. Тя заслабва вече, наистина заслабва. Така че много съм учуден. На времето, като свирях народна музика, не се смееха, наричаха населени. А сега българската народна музика се засили за много, истинската българска народна музика. Това, което много ме радва, но българът е отстъпил много от класиката, от световната музика, от хубавата музика. Тя също може да се слуша, но никой не иска. Надявам се, че тия млади хора, които са навънка извън България, те слушат тая музика и един ден пак ще се възроди.